честита победа и честита купа. Твой коментар за матча? Благодаря. Моят коментар. Финал като финал. Получи се много интересен матч. Мислихме, че след първия гейм, който взехме, оттам татък матч стане по-лесен, но уви стана точно обратното. Успяхме да ни затруднят във втория гейм и да ни го вземат, но мисля, че се справихме и заслужено взехме. В третата част направихте много голям обрат от 11 на 18 и ти също допринесе за това със твоя сервис. Удовлетворен ли си? Щастлив съм, че успях да се включа и да помогна на отбора да обърне резултата и наистина съм много щастлив. Не знам какво е за тебе този трофей? Хора? Какво е за тебе този трофей? Пореден трофей с Пазарджик. Много съм щастлив, че е точно тук, тъй като изкарах 3 много хубави сезона в Бургас и винаги е голямо удоволствие за мен да играя в тази зала. Втори трофей за Пазарджик след Суперкупата. Ще успеете ли да направите златен требъл? Надяваме се, това са ни целите. За сега вървим по план. Надявам се, че след няколко месеца ще успеем да зарадваме нашите фенове с собствен трофей. Благодаря. Най-големия!